Чадвараар. Сам да си го държам. Вири, брат, немат батерия. Здраво, здраво, дечки. Јас сум Антони, само Антони, доаѓам од Охрид. Копјанисчана. Се надам дека ќе уживате во мојата изгледа како One Man Band. А то би звучило вака. Данашна цитарка шрамона, се колеш вика пол. Ели го фана други шранци, ти вика на рабете, много разсипа. От тука, посетачки ми от трунца, не ги ще разкажува за него матниот комарчиски круг и вика, там животно не е игра на дух, и сите знаем нема какви колеш го вика пол. Е машина от земичка и кукишка, ма не се да разморени за лек. Треба да стане инженер, че ама много си на пол, комарски е живел век. Puta, kako poster od uzbilica, lani govarda i samo upamitivi, samo koga svako dobro će da si pedal ti stik i sine sa se kava čovjek pedal kolja što ovo vika. Čini moji dragoma, čini, kaj ti vole mera, ne vole mi prosto i ne vole gledat, sve se nas ide od spake me zajebam, a vika. Tu razbijaj svinajte šok tu lav, i samo moram da posti na slušuvam. Oni mene prelaža, ja lažam van. Paprikam, si to prostja, to pobješ, to nas znam, to ja ne skopje. Staro se krije i kreće ko si od nas. Čeka si gotovo. Генерален директор у бегство. Колко върсия това беше и още казвам за нея. Намали от страна гайки да се помня. На носта зелена, пари не сто, а ми колани клита, се списа коля шука. А чували ли сте за некој хит од Гибилија игра? 3 дена и 100 килови мислија. На коля карта да му тръгнат на стъпи и со рушилото со неголем плен. А после ги те вратат карти ви не ставили добро, за те коля со мрами ги сите пари. Па сите што будат има право на стоп, ама сите горна ренашко или не и коля шоко. Мои драги комарчи, че така имате приколена. Не е колети, просто и не гледаш. Следът си дела пак и не заебам. Ами така. А както разпие свинете, шок това. Не само спорам, но си разтушувам. Они мене прелажа, я не лажам вам. Африка на насител Фронтия, да попиеш, до назад, до не на Скопие. Царо си крие и тиче на Скопие. Чекал си го това. Женски коно не го това е гола, а най-почок ни била гола. И от изтрицата е на улица, а най-почки са на граница и вика. Аз женски не стрелен стил и я школа за бека е най-после стил. Ма какви женски най-лети най-какви стил. Падам ти 4 дами, що ги сакам и ще си умру. Народен, но важно съобщение с Демаго Коля па Божий подавай. Не гори со сексуални видео го щит и това, како продави две кричи. И Господ знае дека сега Колю и видеа. И дали не е добро, што чај на снега. Дека ли е Колю, пита си от свет, а той на него не е бил.